fish. That day. Hmm? Я дай по-насам, ако можеш, Роска, да светиш, че да светиш. А, не, зад гърба е малко.
Това пена е това. Не трябва да се изравни. Аааа. Да се оправя. Да. Малко ли му помогна да прави? Да го слагам ли? Да пробваме и после да... А, снимаш ли? Ай, снимай. Не ти прича. Скорост.